кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. От днес започнаха дейностите на звено озеленяване, свързани с окастрянето на клони по молби и жалби на гражданите. Улица Серес, град Сандански, беше един от първите адреси, където екип на звеното извърши окастрителни дейности. Ето и какво каза пред нас за работата на екипа София Чичева, управител на звено озеленяване. Тръгнахме по жалбите, които са подадени от хората в Сандански, не само Сандански, община Сандански, защото имаме жалби и за отделни села за изрязване на клони на дървета или сухи дървета, ако има за премахване. Значи днеска е второто дърво, което сме започнали да режем и се надявам до довечера да приключим част от адресите, които имаме подадени. Колко са общо подадените молби? Имаме около 20 молби подадени, да се надяваме до края на седмицата да приключим, ако позволява времето. А в кои в села ще отидете? Значи имаме в Полиница, за утре предвидено, в село Плоски, в Лешница, в Джигурово. Така че постоянно идват такива молби за окастрене на дървета и ние сме за това, нали, да вършим тази работа. Колко опасни са тези дървета и така клони, може да кажем, колко са опасни? Сега, клони опасни, ако са сухи, клони трябва да се премахнат. Има клони, които са, нали, както е това дърво зад нас, клоните опират отгоре в улуците на хората, нали, и заради това са повече жалбите, ударат в стените на къщите. Друго, ако има опасно, значи опасното е зарязане, ако е, да кажем, сухо дървото. Тогава вече си имаме представител от общината, маркира дървото, ако е изцяло зарязане, и го режеме. Но такива жалби за момента нямате? Не, за изрязване на цели дървета не. Други дейности заложили ли сте така в близките дни, които да се извършат? Като дейности ние всеки ден си имаме работа. Значи в момента имаме една група от хора, които почистват района около езерото, за това, че утре е Йорданов ден. То всеки ден се чисти, но днес искаме по-обстойно да направим чистенето, защото доста хора ще бъдат на езерото за празника. Друго какво? Окупаваме алеите, които се подготвят за цветя за пролетта. Почистваме, започваме сигурно от другия месец да режиме храстите, да се почистват, да се изрезват сухите. Работа си има постоянно, не само в парка и в града. Окастрянето се прави периодично, а изсъхналите дървета в този период трябва да се следят стриктно и да се проверяват, защото могат да станат причина за инциденти. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.